Виждали ли сте коня ми? Бяла роза с росата, ще закича в косата, да посрещна зората. Ей ти! Хайде да се върнем и да го намерим. Аспарух, защо лежиш на пода? Аспарух, защо не отговаряш? Ми то мряма! Кой би сторил това на един невинен кон? Аз бях. Боже мили! Защо? Ей така за кеф. Аз съм злодей по професия. Ах тигът мръсна да ти изсъхне всичко, освен прането, като пърдиш да извиташ чак до небето. За да не стане из вас, така трябва да правите каквото кажа. Всички да дойдат с мен. Без момичето. Защо без мен? Май си прецакана и завинаги ще си останеш на Марс. Little pussy belongs to me. Oh, yes, Daddy. Май не аз съм прецъкан. Likey